И какво става, хора? Днеска аз, Митко, а вие сте на канал аз. Тъжо. Здравейте, хора! Днеска вие сте на канала Митака Геймър и днеска ние ще погледнете нашия сайт, който се трудихме много с моя приятел Дани. Ама само аз ще ви го покажа, той още не е публикуван. Затова ето го, вижте го. Сега го активирам. Микрофона ми падна. Така. Само да ви настроя екранчето. Така. Ето го, Холивуд. Извинете, тук шрифта не... Шрифта си е добре. Да, знам, че някой ще каже, брат, написал си грешно Холивуд. Ако кажеш, брат, просто ние така сме преценили. И даже да не е Холивуд, се да. Ето, тук виждате, има снимка. Ето, какво искаме да достигнем и така. Извинете за известието. Пак забравих да изключвам тези известия и бивам у мамата. Така, това е от сайта, още не е в толкова разработка. Тук вече сложихме donation-те. Още не са писани тук командите, но ще ги има. Ето, Оливуд, Магистър, Император, Драгон. Вижте на Драгон. Това. Вижте, чакайте. Искам... Вижте. На Драгон. Вижте го. Маймунка. Така. Сега го изключвам. Дали ма знаете. Аз вече... Така. Ето това исках само да покажа, да кажа, че сайта вече почти е разработен. И ще го пускаме. И да знаете, само вие да знаете. Сървъра може да е на целия град Холивуд. Само вие ще знаете. Затова не пропускайте. Не пропускайте. От мен чао. А вие бяхте на канала Митака Геймър. И на всички чао.